непрогледната Дъбова гора през далечната 1292 година, когато 7 рода съграждат къщите си тук, до Бановица и Колник, на плодородната земя край река Стряма, забележителното село Карловска община с непроменено име. Само през 1576 в началото на турска робия е било Салих Кьой, но това име бързо се заличава от гордите българи, разкрили красотата на заобикалящата ги природа и естетиката и свободата. И тук следите на древния живот са останали разкритите ритуални структури и златни монети, ревностно съхранявани в Националния исторически музей. Борческият дух на Дъбенци се проявява през историческите събития, когато са бранили българщината, а през Балканската война дават свидните си жертви, за да отбележат имената им на пиедестала на героичната слава. Трудолюбивите дъбенци развиват земеделие и животновъдство, а в по-ново време търсят препитание и с работата си във военното производство на региона. Едно прекрасно българско селище, съхранило дух и традиции, самобитност и култура до днес. Вървим към Майдана, приканвал традиционно на събора си най-известните народни оркестри на Тракия за кръшните многокапови хора и борби. Тук ще надникнем в селското читалище, съхранило духа си до днес, с творците, които прославят Дъбени. Народно читалище Христо Ботев. Кметството на Дъбене, чистите улици и къщи. През годините Дъбене прославя селището с именити личности. Даскал Лиево Николов, основател на селското училище, което обаче е закрито през 2008 година. Николай Бухалов, най-успешният български камист на Олимпиадата в Барселона през 1992 година, спечелил 2 златни медала, а в Сеул през 1988 година сребърен с 5 световни титли. Дъбене, живо до днес, въпреки демографския срив на страната ни, с надеждата, че децата един ден ще се завърнат тук, където животът отново ще кипи с пълната пара на генящи селски коминчета и къщи, оживени от усмихната челяд, която в ранното утро ще потегля към новото школо. Надеждата, че ще възродим село Дъбене, окриля съвременните му творци, грабнали старите свирки на дядовците, огласили Стряма с бабината песен, стегнали опинците за кръшното хоро, без което дъбенци не могат. Там те са ръка за ръка, а песента ги вика: излез, излез, моле! Sorry.
мълчи. Бъди добра като държава. На бъдещите поколения за миналите разкажи. Безумство е да нямаш памет. В клисурите, колиби сламени напомнят още за беди. Не се оставяй да те мамят. Помни, от лобните си камъни ти къщата си изгради. Такъв е твоя вечен път. Главата си да пазиш с крат. Даваш си, даваш, Балканчи и Йоло, Куба Марияна на турска вяра.
Море войводо, глава си давам, Яна не давам на турска вяра. Отсякоха му и двете ръце, а пак го питат да го разпитват. Даваш ли, даваш, Балканджийово, хубава Яна на турска вяра? Море войводо, глава си давам, Яна не давам на турска вяра. Отсякоха му и двете нозе, а пак го питат да го разпитват. Даваш ли, даваш, Балканджийово, хубава Яна на турска вяра? Море войводо, глава си давам, Яна не давам на турска вяра. Избодоха му и двете очи, па го не питат, ни го разпитват. Тук си взеха хубава Яна, те я качиха на бърза коня, те я откарат долу полето, татарско село. Яна Йовано тихо му говори. Остани с Богом, брата Йоване. Хайде с Богом, хубава Яна. Очи си нямам аз да те видя, ръце си нямам да те прегърна, нозе си нямам да те проводя. Жените на дъбене, затова с този зов ги привиках. Даваш ли, даваш, Балканджийово. И те я тръгнах с онова корона, което винаги се налага на ръка за ръка, за да е празник. Празник на българщината. Това са гордите българки. Те изпълниха танца, а музиката идва с класическите народни инструменти на талантливите дъбенски мъже и техните приятели. Певци и музиканти. Николай Лесев, Кавал. Родом от Пловдив, завършил Националното училище Широка лъка. Израснал с настоящия ръководител на мъжката група Генчо Цолев. Безвъзмездно участва в всяка организирана проява. Събицъбет, Гайда. Учи в Академията на музикално танцово и изразително изкуство в Пловдив. Родом от Злати войвода Сливенско, той безотказно поема пътя към оркестъра, независимо в коя част на България е, за да достигне все дъбене. Ученик на Сашо Картянов, с което е горд. Петър Любчев, другата гайда, е от Варна. Ученик е на майстора Драгни Драгнев. Първа година студент в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив. Николай Таслаков, Гъгулка, а той е от Гъгулки. Завършил е училището в Широка лъка и е първа година студент в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив. Но вече е оркестрант в оркестъра на Академията. Първи негов учител е Румен Ненчев. Христо Георгиев, акордеон. Родом от Караганово. Работи все още в ВНЗ Сопот като стругар. А това не пречи на майсторовата му музикалния инструмент.
Наследствен по баща акордеонист, за да са двамата стате корепетитори на танцови състави. Двама са тъпанджиите за сигурност и звучност на ритъма. Марин Чаламов и Иван Иванов. Марин, автомонтьор, без нужда от реклама, заради постоянната му клиентела. А иначе, свирил в големите сватбарски оркестри в продължение на много години. И сега продължава. Иван тръгнал с китарата, но заради тате Станимир Иванов, певец от мъжката група, и баба Телка, учителка по музика, влязал и в мъжката певческа група и в оркестъра. За силата на ритъма. Удар! Удар! Затова пък за Ангел китара нищо не знаем. Някой ми подсказва, че бил много голям китарист. Не знаем. Освен, че ни трябва за хармонията, за красотата в звученето. Иначе работи в ВНЗ Сопот, защото музикант къща не храни. Дойде първия апел, внимавайте. Между певците Тодор Табаков е военнослужещ. Има ли такива или ги претопихме, не знам. Не е добра шегата, спирам до тук. Иван Шишков е общински служител. Димитър Капчунов е пенсионер. Ничо Цолев, майстор, гързелец. А Станислав Чапаров е младият учител в фризура и ръководител на 3 танцови състава. Фризура, курсово и дъбене, а играе в танцов ансамбъл Розова долина, Карлово. Лалко Върбанов е животновът. Васил Козаров, майстор дърводелец. Съзнателно оставих един музикант за предпоследен, преди да изговоря голямото име на ръководителя, организатора и всичко. Както се казва бащата и на певци и музиканти. А музиканта е Койчо Койчев. Акордеон! Съветът ще ви кажа, че от Стара Загора оставих си го за полуфинал, защото това е синът на големия Николай Койчев. Той учи също в Академията за музикално-танцово и изобразително изкуство в Пловдив и е вече второкурсник там. Тук се слага една голяма цензура. Паузата, за да сложим акцента на името Генчо Толев. Ръководител на певци и музиканти, горд дъбенец, заседнал завинаги до родовия корен. Завършил е Националното музикално училище Широка лъка с непресъхващ ентусиазъм и неизчерпаема енергия. Обединителната фигура на Твореца ще възроди дъбенското духовно огнище и ще привлече младите дарования в името на българското. Провикна се дели